Имам, нали, като спомен, така ми е останало най-дългото участие, на което съм свирил по-скоро, защото аз не съм само певец, то не е тайна за никой. Като цяло се определям за музикант. И има един контингент от... Нали, те ромите се делят на едни определени такива общности вътре между тях си. И едни от тях, даже мога да се кажа, че са така най-култовите, най-богатите са кардаращи, точно така. И при тях е човек просто безумно дълго продължават нещата. И си спомням и това на възраст, да речем на 15-16 годишна възраст, свирих 27 часа. 27 часа? 27 часа. Тази сватба не спря. Запомних физиономите на всички 500 човека, разбираш. Всичко вече ми стана толкова еднообразно. Та, помна го това като, като рекорд, мога се каже. Иначе, де нам, няма... Колко е една ромска сватба сега средно продължава? В интерес на истината, култивираха се и напоследък... Продължава ли това, деци, оговориме? Ние по 3 дни, по 3 нощи... При кардаращи, да. Ма какви сте кардараши? Да. Обясни ми какво, какво е това кардараши точно. Така, значи, аз пак, нали, те са делът на няколко така вида цигани вътре между тях си, чисто... такова родово. Ние, примерно, има Калайджи, има... Аз много не съм на... Трябва да ти признай, не съм много на... в час, защото не съм расъл в махала, не съм расъл между цигани. Изцяло българска ми е средата, но поради професията и около работата съм се запознал с менталитета. Различават се по традиции до някаква степен, някакъв тип менталитет. Дори в езика имат малки разлики. Това са... сега не знам дали Океама направо ще го кажа. Това са най-богатите цигани. Така са утвърдили поне с годините и са известни с това, че... плащат много. Да. Да, ясно ми е, разбрахте. Но сега, може да ми кажеш примерно къде... примерно, на какви места живеят тия кардараши, ти кажеш защо. Защото ти като почнеш да ми говориш за роми, мисля, че повечето веднага си представяме Филиповци, факултета и до там умира всичко. Говоря ти Orange County, братле. В смисъл, говорим за къщи за по милион и нагоре. Кажи, примерно, един квартал или едно място, на което примерно живеят... В Костинброд, между другото, азица е кардараш. Mm-hmm. Ама той не е от богат род. Нали е бил роден нека в... Нека не го обсъждаме това сега. Няма беден кардараш. Само това ще кажа. Добре. Те са много инвестират в злато, инвестират в земи, в съвсем друг. Аз това ти казвам, те се различават коренно. Нали, роми са, обаче от ром до ром има голяма разлика. Мога ли да кажа, първо, че първо, кардарашите, не знам, да това е много силната пример, са първо като арабите, които обичат бизнеса и обичат да движат нещо, да се случва. Абсолютно, абсолютно. И то влизат, особено напоследък, така последните десетилетия, влизат в много сериозни води. Говорим в петролен бизнес, в високо. Добре, къде живеят кардарашите? На какви места живеят? По градовете ли живеят? Да, селата ли? Ами, те са, и наш кое е много интересно. Те са пръснати из цяла България, обаче, примерно, някой прави сватба, цяла България се събират в Силистра. Някой прави сватба в Костинброд, цяла България се събират в Костинброд. Те си затворен кръг, затворено общество и това много им помага да бъдат стабилни, да бъдат много... Абе, стабилен контингент са като цяло. Мога да ги определя като най-така развиващите се роми. Тоест не живеят, като кажем, ром си задушно в махалите? Ами те се изграждат някакъв тип общество и около това се изгражда един своеобразен квартал, да речем, в дадения град. Ама определено, където и да попаднеш в кардарашки квартал, осъзнаваш, че си в Orange County. А ти свирил ли си в махали тип Филиповци, примерно? И ходили ли сте на такива места? И по бедни. Аз не искам да определям сега така някакъв тип... Нема кеф това. Бедни. Просто... Мизерно е. Не знам, добре, определи може го тип. Може би повече ма кеф така. Добре, хубаво. Хората... Може би повече ма кеф и е по-близо до истината.
но има и далеч по. Смисъл. Къде има по от филиповци? Може ми даш някакъв... Няма да ти кажа, защото... В Ямбол знам, че има махала. Нали? В Ямбол има махала. Върха на Сладоледа. Добре, може ми кажеш, хората примерно в тип, примерно Ямбол, филиповци, говоря в тези махали, какъв тип хора са? Наистина ли са хора, които... хора, които нямат буквално никаква култура, не, изключително бедни, но и крадливи. Или това е просто в, нашия, в нашата, нашата глава. Какъв тип хора живеят там? Това е изграден някакъв стереотип в, в българина като цяло, че циганина трябва задължително да е мизерен, крадлив, черен, мръсен. То си и до човек, то си и до семейство, то си и до среда. Сега не мога да категоризирам и всички да ги сложа под един знаменател. Приеми, че и от българите има такива. Има. Това никой така, че, не го спорва. Така че не, не мога да категоризирам, че примерно някакъв слой от обществото масово подражава на такъв модел. Не мога да кажа. Просто си е... Но чисто визуално, като погледнеш така квартала, изглежда доста... А стават ли купони там? Е, няма такива, брат. Няма такива купони. В смисъл, тия хора живеят за, буквално ти казвам, за къщата и за сватбата. И там няма ограничение. В смисъл, той с кеф ще си даде всичките пари. Утре няма да има какво сложна маста, обаче на музиката ще си даде всичките пари. Само и само да стимулира този артист, този музикант. Голяма школа. Специално за нас, за музикантите, голяма школа. Това да минеш и всеки ден, примерно, особено в... определен сезон, който е, примерно, да речем, летния, това да минеш всеки ден да си на различни 300-500 човека, 300-500 човека, 300-500 километра, нови 300-500 човека, разбираш, това е всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, е голяма школа за музиканта.